Добре, сега предстои да видим едно видео, само да си вземем какво съм се записал, защото е важно. А пък и Краси Панайотов, нашия ефирен оператор, така ми подаде нещо. Преди да видим видеото, ще кажа, че става така, дума за германската група GMX, която на 4 юли 2011 година от 21 часа на летни сцени Конюшните на Царя в Стария град ще има концерт. Нека да видим видеото и след малко повече информация ще ви подам. Пловдив не е точно такъв, какъвто ни го представят пощенските картички и рекламните дипляни. В обикновен делничен ден Пловдив, особено в някои от кварталите си, е черно-бял, минорен, мълчалив, нищо не вещаещ и сякаш нищо не очакващ. В началото на март 2011 той беше именно такъв, а впечатлението за изостаналост и изоставеност се подсилваше от мъгла, вятър и голи клони. В името на обективността обаче според мнозина градът не страда от липса на внимание. Ухажват го политици по една или друга причина, хора на изкуството търсят в него вдъхновение, туристи целогодишно се докосват до забележителностите му и въпреки че Пловдив, особено в някои от кварталите си, е черно-бял, те, забележителностите му, никак не са малко. Казано е на различни места и по различни поводи. Ден с ден не си приличат и никой не знае какво ще му донесе утрешният. Така и пловдивският месец март предложи, освен пълна гама капризи на природата, чудесен музикален акцент, позициониран на ден 25 и вещаещ само приятни преживявания. Защото по тепетата акустира една наистина забележителна група. Не за пръв път, но със същото позитивно излъчване, познато ни отпреди. Те са GMX. Реално нямат нищо общо с България, но след две гостувания тук, това вече не е съвсем вярно. All right. Are you ready to dance? Be strong, be real and don't be tight. 'Cause now you got to get it back. If you don't take your chance tonight. Здравейте, драги радиослушатели, слушатели на Радио Пловдив и предаването Любопитно Петолиние, което е в ефир вече повече от 42 години. Радвам се, че тук в студиото сме отново с приятели на песента и с тези, които ще радват нашия град. First thing to do for a band is to make a great album. This is of course important. Everybody in the band has to be happy with it. I said it already. But
It's also important to have the audience enjoying it and people dancing to it. It's club rock music, so it's not about selling millions of copies in first line. It's about keeping the connection to the audience, and if they like it, music is a thing that is spread over the world, so we will see. Така, видяхте един видеоматериал. Аз ще кажа, че този видеоматериал беше излъчен във връзка с премиерата на документалния филм «Споделена любов», в който те са главни герои, именно група G-Mix. Филмът е заснет при последното посещение на групата през месец март тази година в град Пловдив. Автор и режисьор е Краси Панайотов. Един човек на изкуството с завидни умения в областта на живописта, иконописта, художествената фотография, музиката и поезията. И между другото и наш ефирен оператор, колега, който в момента излъчва от ефирен апарат, не се надявам да слезе при нас, за да каже 2-3 думи за това, което предстои като премиера. Преди филма от 21 часа, в отговор на жеста на Краси Панайотов и за българските фенове, групата ще има концерт «Реверанс към автора и българските си фенове». Знам, че музикантите вече очакват с нетърпение и вълнение филма, който така до сега никой не е правил филм за тях, пък и в България, особено свързан по някакъв начин с България. Ето го Краси Панайотов, ръкопляскания, моля ви! Другия рокиджия! Краси, добре дошъл! С коя блузка си се барнал тук? Радвам се те видя. Радвам се те видя. Много се радвам, Краси. Здравейте всички. Кажи сега това, което предстои да видим. Да, имаш си другарче тук. Инката е тук при нас. Кажи за филма сега. Това, което трябва да видим в понеделник като премиер. Той е твое дело. Филм, върху който работих последните 3 месеца и половина от живота си. Само толкова? Да. За някой малко, за някой много. Защо точно за групата G-Mix, германската група? Какво те впечатлиха? Защо точно за тях? Един прекрасен клубен рок. Нещо, което не мога да го кажа за голям процент български клубни групи. И това, разбира се, е една малка причина. Причините са доста по-целокупни и доста по-повече. Сигурно така, но ти обичаш рок музиката по принцип. Ти си така голям фен, имаш си твоя група, въобще си много така вътре в нещата. Сега, ако трябва да изброявам какво друго правиш, просто не трябва. Не дай. Ще има последния да затвори вратата. Рисуваш прекрасно, да, като начало само ще кажа. Добре, нека да кажем още веднъж за филма, значи часа на излъчване, така кога ще бъде, каква е продължителността на филма и така. Добре, ще се опитам да бъда наистина кратък. Филма се нарича «Знам колко става действително». Ако някой още не е наясно, аз съм ефирен оператор и в момента съм и на работа. И на автопилот е ефира отгоре. Но пък държа нещата под око. Така, филма се казва «Споделена любов», както казах, правя го последните 3 месеца и малко повече. Защо съм го направил за G-Mix? Първо, защото те го заслужават. Второ, защото познавам барабанистът им Дейв Найт от Brazen Abbott, това е страхотната група на нашият български китарен виртуоз Никола Коцев. И G-Mix определено си заслужаваха този филм. Може би беше жест от моя страна да го направя, но много повече от това беше удоволствие да го направя. Ти знаеш, за тези, които не знаят, аз действително се определям като човек на изкуството и това, което правя, първо се опитам да го правя качествено и второ го предлагам пред публика, предлагам го на хората с така ясното си съзнание, че наистина съм изготвил един качествен продукт. Независимо дали говорим за картина живописна, графична, дали говорим за художествена фотография или говорим за филм, муви в този случай. Между другото, така и така съм го донесъл, аз ще си оставя тук. Добре. И обложката е готова. Всичко е готово от до. И между другото, всичко е готово от до.
беше готово вчера, да кажем, нали, разбираш ли? Аз се поздравявам те наистина, защото те познавам, знам колко неща можеш. Пък сме и на зодия с тебе, трябва така се крепим, нали, както се казва, талантливите хора. Ами абсолютно, какво му е лошото? Благодаря ти, между другото, за възможността да се появя тук за една минутка, хиляда... Повече са, не една! Хиляди извинения тук на хората, на които съм обърнал гръб, но аз но вече... Но те ти се радват и са така всичките с отношение към музиката и така предполагам, че ще видят това, което си направил. Естествено, че така трябва, да ми се радват. Краси Панайотов, ръкопляскания, моля ви! Благодарност на всички! Успех на премиерата и на всичко, което правиш, Краси. Благодаря ти така, че влезе в ефир и ти си човек, както каза, който прави много неща. Ето, ефира върви, Краси е тук, сега ще се качи и ще продължи работа както трябва да бъде. Но още веднъж да кажа, часа на излъчване. 4 юли, всъщност това е концерта 2011 от 21 часа на летните сцени, конюшните на царя, ще е концерта на